мили момичета! Добре дошли отново в Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Имам отново специален гост. Какво да се прави? Каня само страхотни дами, момичета, които да показват страхотни тайни за красота. Това е Диди Димитрова и е дамата, която се грижи от много дълго време за моите ногти, за маникюра ми и за педикюра ми също така. Поканих я, защото много искам да си поговорим за грижата за ръцете. Особено сега през зимата, когато е студено, когато кожата е по-уязвима, когато атмосферните условия не са благоприятни, особено за дамите, които не обичат да носят ръкавици и ръцете ни страдат. Първо, Диди, благодаря ти, че прие поканата ми. Аз благодаря за поканата. И с огромна радост ще те помоля да ми съдействаш, защото аз ще покажа две мои маски, които аз ползвам и които препоръчвам. Сега ще разкажа на кои дами за какво маски за ръце. А ти ми кажи, колко е важно според тебе, колко е важна грижата за ръцете? По-важна ли е от грижата за лицето? Имат ли нещо общо? Общото е много, защото както на ръцете, така и на лицето ние имаме кожа, за която ние трябва да се грижиме. Да, и също както се грижиме за кожата в домашни условия всеки ден, така е хубаво да полагаме грижи и за ръцете. Да не ги забравяме, защото всички сме срещали, за съжаление, дами с страхотни лица, добре гримирани, супер облечени, с хубава прическа и с груба кожа на ръцете, с неподдържан маникюр, което, нали, не ни харесва, не е красиво. Така че важно е, наистина не е важно, но тук е мястото да кажа, най-важното всъщност е да се доверим отново на професионалистите. Намерете си добра маникюристка, намерете си някой, на който може да доверите тази грижа и оставете, те знаят какво да правят. А вие се грижете вкъщи за кожата на ръцете. Диди, когато правиш маникюр, аз знам, защото на мен ми го правиш, скрабчето е много важно нещо. Искам да кажа, че преди да си направите маските, които ще ви покажа сега за ръцете, е много хубаво един път поне седмично да правите скраб. Да. Така, подкрепяш ме. Абсолютно. И аз сега ще покажа защо. Защото ето ви едно най-обикновено скрабче. Аз помислих, че на мен. Искаш ли на тебе да ти сложа? Ами ще ти сложа, добре. Размажи си го сега, ще дам и кърпичка. Ето го едно най-обикновено скрабче, с което аз ще третирам този участък. В случая това скрабче, мое скрабче, то може да бъде оставено да изсъхне. Ако го оставите да изсъхне и след това го свалите, още по-хубаво, ще, по-дълбоко ще почистите кожата преди да нанесем маска. Сега ще се измием ние. Разбира се, вие ще го изтривате малко по-дълго вкъщи, хубаво ръцете, за да може да направите. Няма никакво значение какъв скраб ще ползвате, защото аз съм си донесла от моя, разбира се, но искам да се опита камерата да покаже. При мене се вижда веднага разликата в кожата. Така че, мили дами, първо почиствайте както почистваме лицето, правим скраб, почистващи маски, ходим на козметик, така трябва да се грижим и за кожата на ръцете. Скрабче някакво веднъж в седмицата. Сега ще покажа първо маска. Диди, какво можеш да кажеш за дамите, които започват да получават петна? Така наречените старчески петна, които въобще не е задължително дамата да е на много години. Някои ги получават и от по-млади. Доста често се среща. Аз ще покажа избъбващата маска. Аз бих препоръчала в ежедневието си да използват слънцезащитен крем. На ръцете. Също и за ръцете, да. Това също е вариант. Защото... Да. Страхотно предложение. Влияят и ръцете от слънчицето. Така. Едната маска, която ще покажа, първата, е дълбоко подхранваща маска. Ето след едно такова почистване, за която ще ни трябва един банан. Сега ще го обелим. Много е, някои ще кажат. Може да сложите и половин банан. Аз ще го сложа целия, защото си имаме винаги бананите, които ползваме за маските. Трябва да са много добре озрели, това го знаеме. Нали, тези по-хубавите гладките отвън, те са за похапване. Така. Един банан ще вземем. Така.
една лъжица, супена лъжица, масло, краве масло. Ако имате домашно или от тези хубавите сега магазини, в които се продава масло, най-добре е да не купуваме това от супермаркета, но ако нямате и това от супермаркета, също върши работа. Слагаме също така и малко мед. Една лъжица мед. Меда знаеме, повтарям го всеки път, не бъркаме никога с метални лъжички, винаги с нещо дървено. Сега ще го пасираме. Ето това се получи от кашичката, която ще ни трябва за нашата подхранваща маска. Сега, аз мисля, че трябва да намажем и от двете маски. Това е, което ще сложим на ръцете. Слагате обилно там, докъдето може да си позволите, защото ако имате достатъчно време и можете да стоите 20 минути без да правите нищо, чудесно, насладете се на това време. За тази част препоръчвам да си сложите едни хубави памучни меки ръкавички и да постоите с тях. Ако нямате ръкавички, не го правете. Втората маска, която ще приготвим, е избелваща маска. За нея ще ни трябва сметана, най-обикновена сметана, или може също така да ползвате изцедено кисело мляко. Една хубава супена лъжица сметана слагаме. Отново мед и една четвърт лимон ще го изтискаме в тази смес. Това е избелващата маска, която дамите, които са започнали да получават някакви петънца, да, или просто искат веднъж така в месеца да си направят избелваща маска, защото не е необходимо да чакаме да получим петна и тогава да правим. Ето и меда. Аз ще разбъркам. Диди, какво ще ни кажеш още за тези, които поддържат добре ръцете си, за тези, които не ги поддържат? Защо някои дами пропускат тази толкова важна част според теб? Според мен просто не са намерили човека, на който да се доверят професионално, но разбира се, че това не е причината те да не се грижат вкъщи. Да, защото в днешно време всеки може да си купи инструменти, пилички, всичко се продава. Една хубава маска, едно почистване с скраб, едно хубаво нанасене на крем, че всяка вечер е напълно достатъчно ръцете ви да изглеждат ръце всеки ден, да, меки, нежни. Кожата на допир. Кожата да е гладка, маникюра да е поддържан. Дамата, която има хубав маникюр, излъчва увереност. Да. Действията, начина и на движение по... Всичко е по-различно. По-красиво, да, ако да щеш. По-естетично е. Да. Някак се има завършен вид. Една дама добре облечена, добре стояща, с добър маниер, с един хубав маникюр и с бяла хубава кожа на ръцете. Ето така изглеждат маските. Може да си ги правите. Особено сега зимата, тази е много подходяща. И двете са подходящи. Има и толкова много други маски, които може да видите като рецепти. Важно е да правите нещо. Важно е да сте постоянни. Важно е да се грижите, нали така? Грижата, постоянството. Бъдете постоянни, бъдете красиви отвън и отвътре. И най-вече бъдете здрави. Подхранваща маска за ръце. Необходимите продукти са: един банан, една супена лъжица разтопено масло, една супена лъжица мед. Избелваща маска за ръце. Необходимите продукти са: една супена лъжица сметана или цедено кисело мляко, една супена лъжица мед, сок от една четвърт лимон,